Здравейте, продължаваме серията от интервюта. До мен са Велико Минков и Петко Гатев от отбора на Скритите лимонки. Здравейте! Започвам с първия въпрос. Как мина един кратък обзор на този матч? Всички задаваме този въпрос. Няма как. Не успяхме да съберем много хора от нашия отбор. Нямахме достатъчно дълга пейка за ротация. За нас беше труден и тежък матч, смисъл много изтощителен. Всеки да прави каквото можа, но загубихме. Да. Още на нас не беше ясно, преди матча, че ще бъде трудно, защото титулярите не ги няма, банката, коцото ги няма. Отбора беше в къс състав, аз бях горе-долу контузен, не искам се оправдам за лошата си игра по този начин, но все пак. И заслужено, в смисъл логичното стана. Така би го обобщил този мач. Добре, по две думи да ми кажете за изминалия сезон 2015-2016 в НАОП. Обзор на вашето представяне от началото до края, как премина за вас този сезон в НАОП? За нас това беше... Ние бяхме новосформиран отбор. Да. Започнахме да се напасваме помежду си, играта. В някои матчове се справяхме добре, в някои не толкова. Като цяло развивахме се. Развивахте се, опознавателен период беше за вас. Велико, ти какво ще кажеш по въпроса? Изминалия сезон? Може да звучи малко чудно, защото предвид резултата ни, че имаме само една победа и 19 загуби, но за мен това беше според очакванията ни. Още от началото, като се събрахме отбора, ги говорихме тези неща с момчетата, че сме далеч от нивото на лигата. Трябва да се развиваме, трябва да тренираме редовно. И имаше доста момчета, които бяха на доста различно ниво от другите. Доста по-високо бих казал. Те в началото играха по-добре, но логично не ги удовлетворяваше това, което се получаваше в отбора и напуснаха. И така, общо взето, продължихме и с загубите и с по-намален състав. Тренирахме усилено. Ти самия беше идвал на нашите тренировки, виждаш, имаше напредък в някои момчета доста. Надявам се другата година да запазят това темпо на развитие и да продължат да участват в лигата. Добре, за турнира на Купата на НАОП, който предстои юли месец, ще се включите ли? Не сме го говорили. Не сте обсъждали? Не. Мисля, че няма. Изморени сме, вижда се, че сме в къс състав, доста хора са контузени. Все пак е юни месец, има още 2 месеца. Ще видим, да. Ще обсъдите, нали? Да, ще обсъдим, да. Добре, до година ще се включите ли вашия тим в първенството на НАОП? Как има ли яснота по този въпрос? Аз винаги съм харесвал тези инициативи, в смисъл организирания баскетбол. Вече имам 5 сезона в НАОП. Значи по-скоро да. Аз бих се занимавал, ако и други момчета имат сериозно отношение, защо не? Добре. Живот и здраве, аз ще тренирам това лято с един друг отбор, така по-организирано се почне, така че в нов състав ще участвам до година със сигурност. Тренировки провеждате ли, да разкажете малко за рутината ви през зимата и тук накрая последните мачове? Тренирахте ли? Провеждаме тренировки, да, още от началото на сезона. И не са спирали? Всяка седмица си тренираме. Това е най-важното. В зала опитваме се колкото се може така организирано да ги правим. Естествено, събираме се извъншни момчета, правим игри, става така. Като за първа година абсолютно нормално, всеки си сверява часовника. Да, и както каза Велико, ако някой така от по-класните играчи, които бяха в началото в отбора, ако и те са бяха останали, със сигурно щяхме да сме по-напред в класирането, но това е. Ми пожелавам ви да затегнете редиците във вашия тим, да продължавате с тренировките и успех нататък. Мерси.